Често си мислим, че животът ни се определя от времето, което имаме, или пък от решенията, които взимаме. Но ако се вгледаме малко по-дълбоко, ще видим нещо по-различно. Животът ни се определя от това къде се намира вниманието ни. Той е като вътрешен прожектор. Всеки момент той осветява само малка част от огромното количество информация, която мозъкът получава. И науката е категорична. Във всяка секунда към нас идват около 11 милиона бита информация, а съзнателно можем да обработим едва 40. Само 40. Те са сцената, на която живеем в момента. Но дори прожектора да е насочен правилно, има и още нещо. Нашата когнитивна лента. Това е умственият ни капацитет. Нещо като магистрала. Когато е свободна, се движим леко, мислим ясно, взимаме добри решения. Когато е претоварена, дори дребни неща ни блокират. Сигурна съм, че ви е познато усещането едно малко имейлче, кратко имейлче или едно съобщение и изведнъж всичко започва да тежи повече, отколкото трябва. И тук стигаме до следващата част – селективното внимание. То е вътрешния ни филтър. Този, който решава кое да бъде допуснато в прожектора и кое да остане в тъмното. Двама души могат да чуят една и съща информация, единият да види проблем, а другият да види възможност. Разликата е в това към какво филтърът им е трениран да се настройва. И дори най-добрият филтър може да бъде разбит от едно единствено нещо и то е превключването между задачи. Всеки път, когато скочим от едно към друго, мозъкът ни плаща цена. За него това е като да спреш кола, да я запалиш, да тръгнеш, да спреш пак. И всяко такова превключване намалява ефективността ти за следващите минути. Звучи малко, но след десетки смени на контекста за деня плащаме висока умствена цена. И тук нещата стават още по-интересни, защото има нещо наречено остатъчно внимание. Когато те прекъснат, мисълта ти не се затваря като прозорец. Остава едно ехо, което продължава да звучи в ума ти, докато уж си преминал към следващото. Така се озоваваме в разговори, срещи и решения, в които присъстваме само наполовина. Точно за това ни е нужно и едно друго умение, което се нарича метаосъзнаване. Това е способността да забележиш къде е вниманието ми в този момент, къде е отишло и искам ли да бъде там. Това е като вътрешна камера, която снима сцената на ума ти отгоре. И в момента, в който се усетиш и можеш да наблюдаваш ума си отгоре, вече имаш избора да се върнеш и отново да си фокусиран. А една от най-дълбоките причини да се грижим за вниманието си е следната. Мозъкът работи на принципа невроните, които се активират заедно, се свързват заедно. Тоест, там, където държиш вниманието си най-често, там изграждаш умствени пътеки. Повтаряш ли една и съща мисъл, тя става навик. Повтаряш ли един начин на реагиране, той се превръща в характер. А характерът определя как взимаш решения и решенията определят посоката на живота ти. Затова вниманието е много повече от фокус на работното място. То е невидимият механизъм, който оформя начина, по който мислим, по който чувстваме и по който действаме. И ако искаш да започнеш да го управляваш по-осъзнато, един простичък ритуал. Питай се няколко пъти на ден, какво осветява прожекторът ми сега? Това помага ли ми? И какво искам да осветя вместо него? Защото в крайна сметка, там където поставиш вниманието си, там ще отиде и останалата част от живота ти.